Мила моя мамо, сладка Какви и добрички. добричка. Как да кажа, мамо, колко те 8 обичам. март наближава, а ти си далеч от майка си. Липсва ти. И искаш да я накараш да се почувства специално. Искаш този празник да остане незабравим за нея. Може да организираме серенада, музикална изненада или да я накараме да се почувства като царица с някоя разкрасителна процедура. А може да й занесем лично и шоколадово сърце с послание от теб. Представяш ли си да й занесем букет с цветя и бомбони на вратата, да й кажем колко много я обичаш и да й припомним някои от най-незабравимите ви спомени. А ако й направим клип, в който вашите любими снимки и напомнят, че тя е най-специалната за теб, аз мога да ти помогна. Казвам се Христина Лакева и съм организатор на изненади и изживявания за любими хора. Обичаме те, мамо. Ще направим изцяло персонализирана изненада за твоята майка. Ще я измислим заедно и ще я осъществим на място. Това подари емоция. Попълни формата отдолу и аз ще се свържа с теб.